Ако търсите къде да избелите зъбите си в София, добре е да знаете как работим ние. В Dental Care Center сме фокусирани в хигиената и профилактиката. Това правим всеки ден. Почистваме зъбен камък и плака, правим обстоен преглед и ви показваме реалното състояние на зъбите и венците. Избелването при нас е безвредно, безболезнено и достъпно. Просто част от поддържането. Ние даваме предвидима грижа, която правим 2 пъти годишно и това е напълно достатъчно. Показваме ви какво е нужно, правим го и ви оставяме да продължите деня си. С нашия протокол ще усетите зъбите си невероятно гладки и чисти, без никакъв дискомфорт по време на процедурата. Ако планирате избелване в момента, имаме изгодни комбинирани пакети, които съчетават почистването и естетиката в едно посещение от 60 минути. Намираме се в Парк Център София, така че може лесно да съчетаете прегледа с вашите ежедневни задачи в центъра.